Здравейте, радвам се, че приехте поканата ни. Здравейте, аз се радвам, че ме поканихте. Как се отразява на настоящата ситуация и изобщо изминалите няколко месеца за вашата компания? Настоящата компания е изключително комплицирана и от една страна е положителна, от друга страна е отрицателна за целия бизнес. Положителна, защото много хора се насочиха в дигиталния свят и преобърнаха мисленето въобще да бъде насочено в интернет пространството. От друга страна, обаче, имаше много бизнеси, които не успяха така да преминат в интернет света, да започнат да се дигитализират и да продават онлайн. Иначе за нашата компания беше изключително така лесно да преминем дори дистанционен тип на работа, тъй че при нас нямаше никакви сътресения, освен ръстовете, които ние показахме в последните 4-5 месеца. Екипа ни е изключително мотивиран, изключително амбициозен да помага на малък и среден бизнес. Тъй, че ситуацията не мина в нашата компания толкова трудно и сложно, напротив, много мотивиращо. Споделяте за ръстове. Имате предвид, все повече хора се обръщат към вас. Ръстове имам предвид от две гледни точки. Ръст от нови клиенти, от клиенти, които така или иначе се възползваха от една инициатива, която ние направихме. Тази инициатива беше за подпомагане на малък и среден бизнес да стартират напълно безплатно своя онлайн бизнес на нашата платформа. Защото видяхме, че не всеки е готов да извади в този труден момент пари. Това беше така една стратегическа наша крачка, която искахме да направиме, за да можем да бъдем от полза на пазара и не само на българския пазар. Имахме и така възползване от чуждестранни търговци, които наистина също имат затруднения. А от друга гледна точка, ръстове в продажбите имахме изключително много, защото големи компании, които до този момент дори не бяхме срещали в интернет средата и в дигиталния свят, общо взето се така възползваха от момента да се дигитализират и трансформират в онлайн бизнеса. И честно казано, така беше изключително интересен момент. Много така труден, но пак ще се повторя, мотивираща за нас, защото видяхме, че наистина ние помагаме на бизнеса и то в правилна посока. Споделихте, че търговците не са само български. От кои страни са другите хора, които се обръщат към вас? Ами имаме така доста търговци, които са от Гърция, от Румъния, търговци, които са от немския пазар, UK, предимно близките региони, защото нашия фокус в момента така няма да се измести, а по-скоро ще се разшири и започваме да работим и в пазари, които са близки до българския, с две основни цели. Първата цел е да помогнем на българските търговци да разширят своя бизнес и наистина да излезат извън територията на България, защото покупателната способност тук и въобще целият ни пазар е леко свит. Искаме да им предложим възможност те да продават на пазари, в които наистина могат да продават малко по-мащабно, да могат да се разгърнат и да правят повече оборот. Това са гръцки и румънския пазар, като следващи крачки, които компанията ни така се е фокусирала. А какъв е профилът на търговците? Изключително разнообразен, честно казано. Имаме от много малки стартиращи бизнеси, които са, както се казва, дори one man show, до корпорации, които са продавали, имат над 100 магазина, примерно, в страната. Така, обхвата от бизнеси е изключително широк, цветен и наистина интересен. Как ги обучавате бъдещите онлайн търговци? Кои са трудностите, които стоят пред тях? Какви решения им предлагате? Трудностите са изключително много. Защото един физически бизнес, ако говорим за физически бизнеси, които така се трансформират в онлайн пространството, те нямат никакви познания от тази материя. Материята им е изключително непозната
И аз съм горд с моя екип и с това, което ние предлагаме като технология, че адаптацията към този свят е изключително лесна. Защото освен обучения, които ние правиме и физически, и дигитално, хората имат допир до експерти. В екипа ни привличаме все повече и повече експерти, които имат изключително много познания в интернет света и въобще в онлайн продажбите. Много пряко работиме с нашите търговци. Разбираме първо техния бизнес, разбираме техните нужди, какви са техните цели, след което правиме екшен план, с който те могат да се адаптират изключително бързо. В много пряка и близка комуникация сме с тях, защото знаеме какво е сътресението, когато виждаш, че физическия бизнес отихва, хората са се насочили в интернет и виждаме ръстовете, които интернет бизнеса така подпомага физическия бизнес и въобще за цялостното оцеляване на дадена компания. Та затова подходите са ни няколко. Имаме изключително богат помощен център, който всеки един наш търговец може да се докосне до него. Той е и видео, и в текстов формат. От друга гледна точка имаме, както ви казах, експерти, които са в постоянен допир с нашите търговци. И разбира се, имаме търговци, които искат и физически да се докоснат до нас, да усетат и да разберат цялостното изживяване, да им начертаем, както се казва, на бял лист хартия. Какво следва от тук нататък в този дигитален свят? Сам казвате дигитален свят, предвид факта, че все повече бизнеси преминаха онлайн. Какви са вашите наблюдения? Главно работите с хора, които отдавна са на онлайн пазара и търсят някакви по-добри решения и практики, които вие можете да им осигурите, или напротив, работите повече с хора, които те първа стартират? Ами, пак ще кажа, изключително цветно е. Това, което ми прави впечатление е, че изключително много бизнеси, които са така познати брандове на нашия пазар, извинявам се за чуждиците, които използвам, но просто сме свикнали да живееме с тях. Една отметка само ще кажа за тези, които ни гледат, съвсем скоро ще могат да се възползват от нашия терминологичен речник, тъй като забелязваме, че много хора не знаят дадените термини, не знаят какво означават, не знаят как въобще да комуникират с нас и за да можем да направим такъв адаптиращ се период, ще направим един речник, с който те ще могат да разберат всяка една терминология, какво означава на много обикновен език. Това, което исках да кажа, големи бизнеси, които до този момент ние не бяхме срещали така фокусирано в интернет пространството, се допитаха до нас, видяха в нашите очи експерти, които могат да им помогнат да навлезат изключително сериозно, да увеличат техните приходи от интернет, защото физическите им така локации не правят това, което в момента те са очаквали, въобще дори не очаквали. Мисля, пандемията беше доста неочаквана за много хора и трябваше наистина много бързо ние да спомогнем на бизнеса. Целият екип е работил по 12, 14, дори 16 часа сме работили в денонощието. Налагало се дори да не почиваме събота и неделя. И честно казано, това е гордост, че имам хора, които са зад гърба ми, екипа ми е, пак ще го кажа и може би цял живот ще го повтарям, че без екип никой не може, а пък аз съм горд с моя екип. И наистина от тук нататък ще продължаваме да помагаме на бизнесите. И не отговорих и на въпроса, който ми зададохте. Имаме, пак казвам, от много малки бизнеси, които се възползват от възможността да стартират за първите си 1000 лева оборот напълно безплатно, без да инвестират никакви пари. Мога да дам дори една статистика. В рамките само на първия месец от пандемията имахме над 1200 такива регистрации и хора, които искаха да се възползват от услугата ни.
Честно казано, удвоихме нашите така обороти благодарение на бизнесите, които искаха да се възползват в онлайн пространството. И честно казано, виждам, че тези бизнеси не е бил само моментния фокус и по време на пандемия. Напротив, те в момента изключително много са се фокусирали да развиват интернет бизнеса си, защото те видяха изключителен потенциал в това нещо. Наложи ли ви се обаче да намалите своя екип от хора заради пандемията? Слава Богу, не. Благодарни сме, че с нито един от нашите служители не е трябвало да бъдем така, да се разделиме и да сме били в тази неловка ситуация на много от бизнесите, с които сме работили. Те се лишили от хората си, на които разчитат. Напротив, ние трябваше дори по време на пандемия да се разширяваме, защото нашия бизнес е такъв, че много бизнеси разчитаха на нас. А пък, знаете, човешкия ресурс и въобще ние сме хора и имаме лимитации. Не може 4 месеца да си постоянно на педала, да работиш, да не спиш, да помагаш и да си концентриран във всеки един бизнес. Затова по-скоро ние се разширяваме и в момента, защото ви казах, че виждаме потенциал и знаеме как да помагаме на бизнесите да се развиват не само на територията на България, напротив, и близките региони, в които дори куриерските компании работят и доставят стоките на българските търговци. Какви маркетинг инструменти използвате? Как помагате, например, на една малка фирма или един съвсем ново стартиращ търговец да печели повече клиенти, да се разрасне? Може би това е фокуса на компанията. Ние сме маркетингово ориентирана платформа, която помага на бизнеса да се развива. Имаме над 100 различни инструмента, с които и различни подходи, с които бизнеса може да се развива. Това, което обаче е силата на CloudCard, е екосистемата, която ние сме организирали и сме направили. Работиме с най-добрите перформанс агенции. Перформанс означава агенции, които имат за цел да правят продажби. Ние сме се свързали с тях, работим изключително добре. Благодарен съм на партньорството, което имаме с тях. Не искам да споменавам имена, за да не забравя някой, не за друго. Работиме много пряко с търговците. Пак казвам, ние първо искаме да разбереме каква е тяхната цел, каква е тяхната визия, кой е перфектният клиент на нашия търговец. И чак тогава ние, така, разбирайки от неговия бизнес малко повече, ние го насочваме към правилната компания с правилните инструменти и подходи, с които те да стартират. Не мога да кажа нещо всеобщо, което работи, но мога да се похваля, че направихме няколко ключови инструменти, с които всички наши търговци в момента не могат да се възползват на днешна дата, но имаме търговци, които тестват едно от най-новите ни решения, които се наричат функционалността Campaigns. Това замества един от водещите маркетингови инструменти за имейл маркетинг MailChimp. Създадохме го така 10 месеца, вложихме време да създадем нещо, което да автоматизира целият процес, да им помогне да направят така наречените фунии на интереси, да вкарват потребителите по правилните пътеки. Така направихме изключително сериозно партньорство и станахме технологичен партньор на Google и на Facebook, с което можем съвсем скоро да се похвалим, че през нашата платформа всеки един търговец ще може да си стартира реклама, без да ходи на техните платформи. Това е страхотно. Как се управлява обаче онлайн магазин? Какво трябва да инвестирате самите вие, например, за да се позиционирате успешно на пазара? Може би не разбрах въпроса. Ние какво правиме за търговците, които трябва да се позиционират, или самите ние как? Ами и вие какво правите като компания за самите вас, за да се позиционирате добре на пазара, а и какво правите за търговците?
Добре, ще отговоря първо за търговците, защото те са по-важни от нас. За търговците, за да се позиционират правилно, може би тук пак ще се повторя, но за да мога да отговоря и хората да разберат, използвайки екосистемата на CloudCard, която съответно свързва бизнесите с правилните компании, които да ги развиват, дали с SEO оптимизация, в органично търсене да излизат на челни позиции при търсене на ключова дума, дали в социалните мрежи като Facebook или в Google пространството, ние им помагаме чрез компании. Ние ги свързваме с компаниите, които ще им донесат достатъчно бизнес и позициониране, така че те да печелят. Ние не извършваме тази дейност, напротив, ние правиме двойния контрол. Какво означава това нещо? Свързвайки дадения бизнес и разбирайки за него с компанията, която ще обслужва интересите от рекламна гледна точка на този търговец, ние правиме верификация дали наистина всичко това, което се говори и се прави е така, защото ние държиме на нашите клиенти и на нашите партньори. Тъй, че помагаме двустранно. Ако някой партньор е забравил нещо, ние го подсещаме. Ако съответно клиента не е могъл да се изкаже какво точно му трябва, ние му превеждаме интересите с нашите терминологии към колегите. Тъй, че двупосочна е комуникацията и затова казвам, че хубавото е, че има екосистема. Свързваме търговците с правилните компании, които да им спомогнат за разширяването на бизнеса. А от гледна точка на нашето позициониране, честно казано, до преди няколко месеца компанията ни дори не е рекламирала, защото най-добрата реклама от уста на уста. И можете да видите портфолиото ни, то е така доста широкоспектърно от различни бизнеси. И всички тези бизнеси по някакъв начин са видяли нашата работа, докоснали са се до нашата експертиза и са ни повярвали. В момента правиме активности, да кажем на бизнеса, че може да се възползва от закупуване на домени, стартиране на бизнес, използвайки платформата напълно безплатно или закупувайки си домейн с разширение .com за евро и 99. Отново, ние инвестираме в това да платим разликата за този домейн, за да можем да бъдем в полза. Това е нашето маркетингово послание. Стартирай безплатно, виждали платформата ти подхожда и всичко е наред. Оттам нататък ние ще ти помагаме крачка по крачка как да стигнеш към успех. Имате ли изграден план за това как бихте процедирали в случай на нова вълна от коронавирус? Много се надявам да не се случва, но целият екип на CloudCard е подготвен. Имаме колеги, които работят и дистанционно, и home office, и дори имаме на плажа хора, които в момента работят, колкото и странно да звучи. Опитваме се да бъдем гъвкави, опитваме се да бъдем адаптивни. За нас няма да е проблем съответно да поемеме нова вълна, но се надявам да не се случи това нещо, защото видяхме бизнеси, които не смогнаха въобще да наваксват с оборотите си, за да могат да си платят разходите и въобще да покрият всичко това, което всеки месец имат като инвестиции. Тъй, че по-скоро не искам да говоря за това нещо, защото го пожелавам да не се случи. Просто не искам повече да се случва, защото социалният контакт, аз съм изключително социален човек, обичам да комуникирам, да се виждам с хора, дори щях да се радвам да съм при теб в момента, да си говориме на живо, отколкото да сме дистанционно. Тъй, че предпочитам да има социален контакт. Ние не сме хора, които трябва да се затваряме, трябва да комуникираме, да си помагаме. Помощта не трябва да бъде дистанционна. Напротив, колкото си по-близък с човека, на който трябва да му помогнеш, толкова по-бързо ти можеш да усетиш дори въобще неговата енергия, неговото желание, визията, целта. Тъй, че предпочитам да не се случва повече, но ако се случи, ние отново ще се радваме да помогнем на всеки един, който има нуждата да се развива в интернет пространството. Всички се надяваме наистина да няма такава втора вълна.
в финала на нашия разговор, какви са плановете ви за близкото бъдеще? Работите ли върху някакви проекти? Ние работиме и ще работиме изключително само върху един проект. Този проект се казва CloudCard и ще го разширяваме, за да бъдем наистина в още по-голяма полза от бизнеса. Самата екосистема, която в момента създаваме, ще пуснем изключително нови и интересни неща. В момента сключихме партньорство с една от най-големите счетоводни компании на територията на България. Ще пускаме така доста атрактивни предложения и автоматизирани решения, които да правят счетоводството на бизнеса. Ще потикнем хората да помислят върху това и да се замислят върху това какво означава трейдмарк. Тоест, те как трябва да защитят своя бранд. Оттам нататък ще разширяваме изключително много маркетинговите инструменти. Казах ви, че при нас така нещата са изключително положителни. Изключихме партньорство с Google и Facebook. Хората ще могат да правят маркетинг от едно единствено място и то се казва административния панел на CloudCard. Тъй, че искам да кажа, че работиме изключително усилено да оптимизираме, да правиме нещата възможни да бъдат по-леки за бизнеса, така че те да разбират какви са следващите им стъпки и по какъв начин те трябва да се развиват. И също така работиме в посока да направиме приложение, с което всеки един наш търговец да може да си го свали на своя телефон и да управлява бизнеса си през телефона. Благодаря ви много за това участие. Беше ми изключително приятно и на мене.